Офиса на ГЕРБ на булевард Дондуков е напълно разгромен. Потрошено е всичко. Всичките мебели са извадени и са запалени. Полицията стои в далечината, но за сега не атакува. Виждате какво става с офиса на ГЕРБ, който е напълно разкрит. Това са мебелите от офиса на ГЕРБ на Дондуков, които са всичкото изгорени. Къде идват, бе?